Хей, ето че края на януари настъпи. Мила време е да го вземем този живот в ръце. Тя годината вече е в разгара си, затова днес ще ти дам няколко задачки, с които да се почувстваш по-продуктивен и полезен. Значи, първа задача – клингъро пазарче. Отиваш, купуваш авокадо, чери домати, лавабер, плодчета. Нареждаш ги по най-естетичния начин в твоят хладилник. След това дългосрочен self-care. Пестиш си парички, пестиш си временце. Аз лично реших да си направя микропигментация на устните. Закривай липлайнера, лип-комбото за винаги, мила. Ти ще се събуждаш с него, страхотно е. Момичето, при което отидох, е абсолютна професионалистка в тази сфера, печелила е награди и така нататък. Процедурата малко се усещаше, все едно ти правят татус на устните. Не гледайте сега цвета, защото има голям отток и със сигурност ще избледнеят и ще стане доста по-натурално. Ако имате въпроси или интерес към нещо подобно, може да последвате Диана в Инстаграм. И сега е време за последната задача. Значи взимаш бестито и отивате на още шопинг, обаче не за кашкавали, ами за парцали, мила. Задачата е да си купиш поне едно нещо. Може да ме последвате и да харесате, ако искате още задачки.